В историята всеки народ се свързвал с определени знаци, символи, инсигнии, както и знамена. Народите с времето се променят, някои изчезват, други си отиват. А ние обитаваме полуострова повече от хилядолетие, изпълвайки страниците на историята. Но какъв е бил нашият символ, към кое сме се свързвали и какво е било нашето знаме? Много отдавна, по времето на благочестивия и христолюбив княз на българите, Борис решил да покръсти дадения му от Бога народ. Така начинанието му през лето 864 се сбъднало. След усилени дискусии българският княз приел светото кръщение от Цариград и заедно с него покръстил и българския народ. Но как това повлияло на българските инсигнии? Отговорът на този въпрос можем да открием в редица извори. В кореспонденциите на княз Борис с папа Николай I, владетелят на българите, задал 115 въпроса спрямо уредбата на държавата, като въпрос 33 бил следният: под какво знаме да се сражавам за Христа? На което папата отговорил: какво друго, освен знака на Светия кръст? Така според Васил Златарски през цялото средновековие българите приели ромейските инсигнии с леки промени, като в редица извори от средновековието можем да открием и цвета на това знаме, а именно червеният. Знамето на българското царство било златен кръст на червено поле, символизирайки царското достоинство и Христовата принадлежност на българския народ.